избяга. Вау! Щето направи каза, че ще бъде ровлище и ще излезе навън. Сега ни е скърпа вързано. Ето кой идва. Аз мисля, ще ги след. Както чухте, Влади за нещо ми се сърди. Не знаем защо, но... Негова работа. Да, негова работа. Викнахме го. Нямахме шанс. Добре. Ще му мине. Да. Чао, чао. Защо? Не трескаме по вратата. А ти защо звъниш на сръси без да питаш, да говориш? Значи не можете да не по всяко време, когато искаме. Добре. No problem. Гледахте филмът "Последите на Влади". Режисьор Хрич. Помощник режисьор Ицо. В ролите на Хричи, Ицо, Влади. Главна роля Влади. По идея на Хрич. Край.